Европа. Юго-изток. Едно царство, трима владетели, техните княгини, наследници, и никой от тях няма да бъде щастлив. А царството, то е обречено. Бях много малък, когато изгубих баща си, и 3 години по-късно се наложи да напуснем, да оставим любими места, хора, много от тях завинаги. Върнах се в родината, подир 50 години в изгнание. Тази история е скъсаната страничка от общата европейска история. Тя никога не е била разказвана. Цар Борис остава във вагона, за да придружи баща си и брат си до следващата гара. После се качва на колата, която го чака там, и потегля бързо по тъмното шосе към столицата. Градът вече спи, когато колата спира пред северната порта на двореца. Стражар в униформа отваря черната желязна врата, изтраква стокове и козирува. Зад вратата на княжеския апартамент новият цар е сам. Неговите единствени довереници са заминали. Но духът на цар Фердинанд още витае в Софийския дворец. След безсънна и драматична нощ, България се събужда с камбанен звън над всеки град и село. Надежда отново огрява българите. Държавата като кораб потъва, когато кормилото е поверено на един чувствителен 24-годишен мъж, който само преди ден съвсем не е бил сигурен дали наистина желае да бъде цар. Ентусиазираните българи поздравяват младия цар с ура, когато той е на булевард Дондуков на път за церемонията, облечен в обикновен войнишки шинел с генералски пагони.
Блед и развълнуван по време на тържествената литургия, Борис стои изправен до катедралния трон, заслушан в песнопенията на църковния хор. Още по обяд на 4 октомври цар Борис е подписал първия си указ, с който заповядва демобилизация на армията. След обед във военния клуб офицерите от Софийския гарнизон са строени, за да положат клетва пред новия цар. 200 спретнати мъже в униформи застават мирно в балната зала на клуба, когато царят се появява следван от военния си министър. Облечен в генералската си униформа, Борис изглежда поне 10 години по-възрастен. Той никога не се е чувствал толкова самотен, колкото през първите години на царуването си. Вечерта младият монарх сяда на масата с същите сътрудници, с които е прекарал целия ден. Неколцината мъже, които познава и които са останали с него в двореца. След дълго мълчание една вечер той се обръща към своя дворцов секретар. Вие не знаете какъв късмет сте имали. Вие не знаете какъв ужас е войната. Аз съм бил свидетел на такива страдания и смърт, на жестокости, каквито вие не може да си представите, ако не сте ги видели с очите си. Човек никога не може да забрави тези ужаси. И изведнъж гласа му става решителен. Но аз ще ви кажа нещо тази вечер. Докато аз съм цар, български войник повече никога няма да отида на война. Заклевам се. Царят царува, но не управлява, е златно правило на всяка конституционна монархия. Българската конституция също е възприела това правило, макар и то не винаги да е било строго спазвано. За негово нещастие обаче същинското управление по това време е в ръцете на един необикновен реформатор и неукротим ураган – Александър Стамболийски. Той оглавява правителството и налага земеделска диктатура. Селският водач разпалено и с забележителна самоувереност се е нагърбил да промени цялото политическо, социално и икономическо устройство на държавата. Целта му е върховната власт да се упражнява от селяните. Стамболийски провежда широки реформи. Те променят, понякога брутално, основите на социалния строй. Някои идеи на този самобитен диктатор, като въвеждане на задължителна трудова повинност в замяна на военната служба или създаване на зелен интернационал на земеделците в Европа, привличат вниманието на света. Но гордият Стамболийски се хвали. У нас Земеделския съюз е постигнал своя зенит. Сега той е по-могъщ от всякога. Ние можем да бъдем сигурни.
Всички други народи ще ни подражават. Режимът на Стамболийски засяга администрацията, войската, правната и финансовата система, премахва образователния ценз. Отваря вратите на всички държавни служби за голям брой неграмотни партийни активисти. Земеделците упростяват правописа. Но странно, това правителство от заклети републиканци се колебае да свали монархията. Въпреки че след Първата световна война са премахнати 3 от най-големите монархии в Европа. На континента е започнал период, който се нарича интербелум, между двете войни. Единствената оцеляла империя е британската. Започва невиждано развитие на масовия транспорт, който ще направи света доста по-малък, но не и по-предсказуем. Италиански публицист пише: може би в историята на народите няма възшествие на престол по-трагично от това на Борис III. България не беше вече предишната. Тя цялата бе преобърната на нощен бивак от полузагаснали огньове. Зов от опустошение и бунт се носеше надлъж и нашири страната. Не разделил се още с досегашните съюзници, цар Борис трябваше да приема и посреща военните представители на съглашението, които идват с високомерието си на победители. Предстои освен това да се изпълнят и поетите непоносими задължения по жестокия договор за примирието. Царят преживява и опит за покушение, подготвен от комунисти и анархисти. Той и антуражът му участват в престрелка край прохода Арабаконак по време на организираната им засада. Борис се измъква на волана на царския автомобил, но после се прехвърля и кара автобус. Няколко часа след засадата при Арабаконак, един известен генерал и член на парламента е убит пред църквата Свети Седмочисленици в София, когато се прибира у дома си. Запасният генерал Коста Георгиев е влязъл в политическия живот след блестяща военна кариера. Убийците успяват да избягат, а мотивите на престъплението временно остават неизвестни. Но събитията следват с безмилостна бързина. На 16 април множество граждани са се наредили по улиците, водещи към катедралата Света Неделя, когато в 14:30 часа траурната процесия тръгва от дома на убития. Кортежът стига храма Света Неделя в 15 часа и 20 минути. Катедралата е препълнена с хора. Изправен до Владишкия трон, митрополит Стефан вижда целия елит на столицата като на длан. Все още го няма само царят. Мъчителни са задълженията му през този черен ден. Сутринта той присъства в село Бели Искър на погребението на своя ловджия, убит на Арабаконак. А на връщане в София на опелото на други жертви от Арабаконак. На излизане от двореца, на път за третото опело в храма Света Неделя, царят чува оглушителен взрив.
Куполът на централната част на църквата се срутва надолу, като затрупва мнозина. Писъци на ранени се издигат към небесния свод, открил се отгоре. Под руините остават 193 убити и над 500 ранени. Атентатът е организиран от военното крило на Българската комунистическа партия. Само за миг загиват повече български генерали и офицери, отколкото по време на всички войни в новата българска история. Голяма част от жертвите са ветерани, кавалери на Ордена за храброст, герои от сръбско-българската, балканската, междусъюзническата и Първата световна война. Загиват много жени и деца, ученици, студенти и военни инвалиди. И след мрака отново блясък. На 25 септември 1927 година принцеса Джованна Савойска вижда за пръв път цар Борис. Той е поканен на обяд от нейните родители, кралят и кралицата на Италия. Тя е свенлива в негово присъствие, но светските рубрики на вестниците вече са я свързали романтично с неженения български цар. Техните снимки се появяват една до друга в илюстрованите списания. Това сякаш е абсурдно. Двамата никога не са се виждали. Но поддавайки се вече на силния натиск да даде на България престолонаследник, той е обмислял няколко избора между свободните принцеси в Европа. Джована е сред първите в неговия списък. Да се ожени за българка е изключено. Според Търновската конституция в България няма аристокрация. Модерните дрехи, с които Джованна е облечена, разговорът и за театър, и за концерти, интересът и към тениса, ските и танците показват жизнерадост и безгрижие. Нейният живот изглежда по-примамлив, по-спокоен и слънчев, отколкото е бил някога неговият. Принцесата и цар Борис се срещат отново през януари 1930 година. Той и предлага брак. Макар да осъзнава почти непреодолимите пречки, които ще се появят. Папата едва ли ще даде съгласието си за сватба между католическа принцеса и източно православен цар. Ватикана веднъж вече е губила при кръщенето на малкия принц Борис в източно-православната вяра. И то въпреки обещанието на цар Фердинанд да покръсти сина си в католическата религия. На страната на Борис в преговорите с Ватикана се включва папския легат в София Анджело Ронкали и бъдещият тъст, кралят на Италия. Така вече преговорите се превръщат в успех. Следва да се определи датата за сватбата, но владетелят е загрижен за сватбените разходи и би желал да избегне разточителните церемонии. Премиерът Ляпчев обаче изказва единодушното мнение на всички министри, но и на нацията. Ние може да не сме богати като италианците, но ще покажем на света, че българите знаят как да направят сватбата на своя цар.
В Италия крал Виктор Емануил предлага парите от зестрата на дъщеря му да се депозират на името на Борис. Кралят знае, че бъдещия му зет няма собствено състояние. Но Борис отказва. Не, по-добре е всичко да остане на нейно име. По този начин, ако аз бъда убит, поне парите ще останат при нея и при семейството. 2 дни по-късно Борис прави кратко пътуване до Мюнхен, за да се срещне с баща си и да поговори за диадемата на княгиня Мария Луиза, подарена и на сватбата от българския народ. Младият цар се завръща доволен. Цар Фердинанд му е дал диадемата на Мария Луиза и бижу на бабата на Борис. Монархът е обещал и да присъства на сватбата. Кралство Италия. Град Асизи, катедралата Свети Франциск. Любимата черква на младоженката. – 25 октомври 1930 година. Град Асизи с неговия прочут светец-покровител Свети Франциск заема специално място в сърцето на религиозната италианска принцеса Джованна Савойска. Покровителят на бедните и на животните е една от най-обичаните фигури в християнството. Денят идва и храмът на светеца се изпълва с блясък. Всички църковни камбани в свещения град бият тържествено. Върволица от влакове и хиляди автомобили изсипват празнично настроени хора по тесните стръмни улици на града. Десетки кореспонденти превземат Асизи. Зад кралски гвардейци, карабинери и милиция волонтария в парадни униформи, тротуарите са претъпкани с хора от ранни зори. Цар Борис пристига с колата на италианския крал. В същия момент силна октомврийска гръмотевица разкъсва надвисналия облак и пороен дъжд с градушка се изсипва на площада пред катедралата. Но те даже и не помръдват, а възторжено скандират италианската мъдрост: измокрена от дъжда булка ще има 100 години щастие. Церемонията е кратка. Младоженецът взима невестата си под ръка и повежда кортежа към долната църква, където е погребан Свети Франциск. Старият цар Фердинанд е в българската си генералска униформа. Княз Кирил и княгиня Евдокия са там. Бенито Мусолини в дипломатическа униформа начело на министрите си от кабинета, а до него българският премиер Ляпчев, придружен от българските си колеги. Накрая младоженците подписват брачното свидетелство пред олтара, където се съхраняват останките на светеца от Асизи. След църковния акт, младоженците и техните свидетели подписват и граждански брачен акт в общината, където лично премиерът Бенито Мусолини изиграва ролята на кралски нотариус. Сред бурните овации, брачната двойка се отправя с автомобил към вила Констанци, където 300 души присъстват на сватбения обяд. Пътуването на Джованна до новата ѝ родина е от Бриндизи. Цар Фердинанд, най-хубавият от 3 парахода от пътническата флота на царство България, чака на пристанището блестящ, наскоро боядисан в бяло.
Корабният оркестър започва да свири романтична музика. През Босфора цар Фердинанд навлиза в Черно море. 4 кораба, цялата българска военна флота, се появяват от север и оръдията им изстрелват салюти. В София позлатена каляска откарва младоженците по украсените с арки и гирлянди улици, докато цялото население на столицата се насочва към храма Свети Александър Невски. С благословията на православната църква, принцеса Джованна става царица Йоанна. С затаен дъх София чака и брои. Отекват топовни гърмежи. Значи събитието се случва. Царската двойка има дете. След 21-я топовен салют, градът замира в очакване. Оръдията обаче замлъкват. Значи детето е княгиня. Само 2 дни след раждането, бебето е кръстено по източно православния обред. На детето е дадено името на майката на Борис – Мария Луиза. А отношенията с Ватикана? Източно православната церемония в София отново разярява папа Пий XI. Но Борис не е католик. Той не може да бъде отлъчен от църквата. А и влиянието на Ватикана през 1933 не е същото, както през 1895, когато княз Фердинанд нарушава обещанието си. Светът се е променил така, че православното кръщение на едно българско царско дете едва ли може да предизвика грамотевици в Европа. Дори кралят и кралицата на Италия не са чак толкова разтревожени от този акт. Самия водач на Италия, Бенито Мусолини, моли да предадат думите му на царя. Кажете на Негово Величество, даже ако се опита да направи нещо Ватикана, той да не обръща внимание. Ние сме в 20 век. Ако съществува Господ, той не е нито католик, нито православен. Той е един и същ за всички. Единственото време през деня, когато Борис и Йоанна остават насаме, са посещенията им в двореца Врана след обед. Те се разхождат половин час из парка, играят си с кучетата и разговарят с градинарите преди да се завърнат в София. Помежду си общуват на френски. Измежду другите дворци Борис предпочита Евксиноград, а обича да ходи на лов в Царска Бистрица. Притежава енциклопедични познания. Експерт е в области като ботаника, зоология и машини. Работи в близко сътрудничество с директора на Царския музей по естествена история доктор Буреш. Чете много.
мемуари, исторически и научни книги. Обича театъра, операта и музиката на Вагнер. Царят може да поправи какъвто и да е автомобил. Когато доставят нови локомотиви, той се присъединява към приемната комисия, за да изпита лично машините. – 16 юни 1937 година, София. Площадът пред катедралния храм Свети Александър Невски. Храм-паметникът Свети Александър Невски е най-величественият дворец на Третото българско царство. Топовните салюти, отекващи в София на 16 юни 1937 година, този път не спират на 21-я урадеен залп, както при раждането на първородната княгиня Мария Луиза. Но щом се чува още 22-я салют, хората излизат по улиците, поздравявайки се един друг за щастливото събитие. Царство България вече има престолонаследник. Не знаят колко за кратко ще е. Цар Борис е желал горещо този син и сега е преизпълнен с радост. Възторжена е и цялата нация. За няколко часа цялата страна е обхваната от опиянение, което трае дни. Като следва народната воля, монархът избира името на най-великия цар в българската история – Симеон I Велики. Източно православното кръщение е извършено на 12 юли в параклиса на двореца. През 1938 цар Борис и царица Йоанна предприемат лятно пътешествие из Европа. Първо се срещат с Бенито Мусолини в Италия. После гостуват във Великобритания на своите роднини, кралското семейство на крал Джордж. Но Борис има срещи и с най-влиятелните фигури в британското правителство. Светът е в разгара на най-сериозната криза за последното десетилетие – Судетската. Хитлерова Германия вече е анексирала Австрия и гледа към Чехословакия. През този период Англия е готова на почти всичко, за да избегне конфликт с Германия. Цар Борис предава посланието на Мусолини за подобряване на италианско-английските отношения. Той е посрещнато с огромен интерес от англичаните. Идва чрез най-близкия съюзник на Германия. Следващата дестинация на българското царско семейство е именно там. Загърбил всяка царска суета при тази безпрецедентна световна криза, Борис приема ролята на неофициален посредник между двата лагера. С кралете на единия е в роднински отношения, а с другия е съюзник. През септември той се среща с водачите на нацистка Германия – Адолф Хитлер и Херман Гьоринг. Те са воинствено настроени. Царят ги предупреждава, че ще е върховна глупост за Германия да предизвика война. Англия положително ще влезе във войната и ще бъде подпомогната от нейните доминиони. Тя е бавна в обявяване на война, но веднъж започне ли боят, ще се бори до края. 4 дни след разговора на българския цар с Хитлер, френският и британския министър-председатели се срещат с фюрера и Дуче в Мюнхен и се съгласяват да върнат Судетите на Германия. На 26 юли 1940 година Хитлер и външния министър Йоахим фон Рибентроп викат в Залцбург премиерите и външните министри на България и Румъния, за да обсъдят мирното разрешаване на добруджанския въпрос. След Междусъюзническата война през 1913 година,
Румъния нахлува в победена България, като завзема Южна Добруджа. В този момент повечето велики сили смятат, че населената с българи област трябва да бъде върната на България. Борис обаче няма никакви изгледи за успех по отношение на българските претенции за Македония и Тракия. Югославия и Гърция са традиционни протежета на Англия и Франция. През юни 1940 година новото дясно румънско правителство търси разбирателство с Германия и става ясно, че Румъния няма да се противи, ако великите сили я натиснат да върне Южна Добруджа на България. Неочаквано Германия, Англия, Русия, Италия и дори Съединените щати са заинтересувани да си припишат заслугата за едно евентуално мирно разрешение на българо-румънския спор. Както към Германия, Борис също така се отнася с подозрение и спрямо внезапния британски интерес към връщането на Южна Добруджа на България. Той пише до българския посланник в Берлин: „Ако не греша, англичаните се надяват ние да станем ябълката на раздора между орела и мечката." Царят препоръчва на българските дипломати предпазливост и умереност. Накрая планът на цар Борис успява. Български и румънски делегации се срещат на 19 август в Крайова, Румъния. След тежки преговори достигат до споразумение, подписано на 7 септември. България получава Южна Добруджа, включваща Силистра и Балчик. На 21 септември 1940 година войските на Трета армия преминават до тогавашната граница, за да заемат старата българска земя, посрещната с цветя и бурни акламации от възторженото местно население. В реч пред Народното събрание цар Борис благодари горещо на германското и на италианското правителства. Също на британското, но в по-малка степен. На Съветския съюз не е призната официално никаква заслуга, като само комунистите и няколко опозиционни водачи изразяват публично признание. Но българите имат опасения и те бързо се сбъдват. Британският пълномощен министър в София, Джордж Рендел, оценява положението така: Добруджа беше формално отстъпена под германско и италианско покровителство и ликуването взе форма на ентусиазирана благодарност към нашите главни врагове и навреди безкрайно на нашата кауза. Много колебаещи се, които още не бяха се определили на германска страна, бяха понесени от вихрушката на прогерманския ентусиазъм. Скоро започва Втората световна война. Натискът върху България да вземе страна се засилва, след като през септември 1940 Германия, Италия и Япония подписват Тристранния пакт. Външният министър на Германия фон Рибентроп кани българското правителство формално да се присъедини, като по телефона настоява това да се случи през следващите 3 дни. Тактиката на лавиране, прилагана от цар Борис, твърдо решен да остане неутрален, е обречена. От всякъде върху него е упражняван натиск. На 17 октомври Мусолини го уведомява, че възнамерява да окупира Гърция до края на месеца, което ще разреши справедливите български аспирации за излаз на Егейско море. Хитлер кани царя в Берлин. България трябва да допусне германски войски или в противен случай ще бъде окупирана от мощната германска военна машина. В София Борис приема шефа на американското разузнаване Уилям Донован. Полковникът постави ултиматум: България не бива да допуска преминаването на германски войски през територията си.
и е ясно, че Съединените щати се готвят за война. Царството се оказва в безизходица. През 1941 е направен съдбоносния избор. България се присъединява към оста Италия, Германия и Япония, заедно с Румъния, Унгария и Словакия. След около 2 години почти целият свят ще е срещу тях. Тялото на цар Борис не издържа огромното напрежение. Той умира внезапно на 28 август 1943. На 49 години е. Внезапната смърт на цар Борис III олицетворява безнадежността на положението. Третото българско царство си отива. Погребението на царя се превръща в символ. Цялата българска нация тръгва за София, за да присъства на опелото му. На собственото си опело и на опелото на Третото българско царство. По негово желание царят е погребан в любимия му Рилски манастир. През 1946 година тленните останки ще бъдат ексхумирани по нареждане на комунистическите управници в България. Тялото на цар Борис ще бъде препогребано в малък параклис в парка на двореца Врана. През 1947 година те ще го взривят и заравнят с земята. Но в сърцето на цар Борис III ще бъде открито в стъкленица и препогребано 46 години по-късно в параклиса Свети Йоан Рилски в Рилския манастир, в присъствието на царицата майка Йоанна и дъщеря му княгиня Мария Луиза. Два пъти кръщаван, два пъти погребван. Тук и отвъд. Такава е съдбата на този мъж. Но помним ли тайния шепот от гроба на Шекспир в черквата Света Троица в Стратфорд на Ейвън? Не смущавайте покоя на тези кости и не ги премествайте, освен ако християнин не сте. Инак прокълнач ще сте. Каква ли е била съдбата на тези самозвани гробокопачи? Та те християни не са. По-добре черен хляб, отколкото черни забратки, е била вярата на покойника. Но черните забратки са неизбежни. Макар България да не взема пряко участие във войната, съюзниците й нанасят тежки бомбардировки. Само в столицата София са сринати над 12 000 сгради. След смъртта на царя, 3-членен регентски съвет поема управлението на България от името на 6-годишния цар Симеон II. Но съветските войски напредват и комунистическата терористична дейност се засилва в страната. Управляващите се надяват да преговарят само с западните сили, за да избегнат завземане на властта от комунистите. Но Съединените щати и Великобритания
отказват да се срещнат с тайната българска делегация, изпратена в Кайро, ако и техния съюзник Съветския съюз не участва в преговорите. Българите са оставени без избор. Не след дълго българските комунисти завземат цялата власт. Царица Йоанна е подложена на непрестанен натиск. Новосформираната народна милиция многократно прави обиски в двореца. Монархията, сведена до фикция, е търпяна от новия режим в продължение на 2 години. На малолетния цар Симеон, на майка му царица Йоанна и на сестра му княгиня Мария Луиза е разрешено да живеят в тяхното имение Врана, докато в края на 1946 година монархията е премахната официално. След незаконен референдум. На царското семейство е даден срок от 48 часа да напусне страната. Но без принц Кирил. Третото българско царство е отменено. След преврата Кирил, членовете на Регентския съвет, депутати, министри и огромна част от интелигенцията са разстреляни. Присъдите са издадени от набързо сформиран Народен съд. Това е и краят на Третата българска държава. За 68 години българите са минали през много изпитания и смърт. Нито един от тримата й владетели не е бил щастлив. Нито един не умира спокоен. И по мъчителния за човеците начин сестрата на княз Александър е погребала по-малкия си брат. А на цар Фердинанд никога не е позволено да види гробовете на рано преварилите го синове. И двамата мъчително загинали. Душата ми жадува за Бога силни, живи, кога ще дойда и се явя пред лицето Божие. Боже, Ти си Бог мой, Тебе търся от ранни зори. За Тебе жадува душата ми, за Тебе чезне плътта ми в земя пуста, изсъхнала и безводна. Така се случва и с трите български държави. Всяка една от тях е рухнала болезнено. Но възкръсва четвъртата българска държава. С нами Бог и с тях. В който се събуждаме, свят с истини и илюзии, как да се срещнем в този свят някой ден, а след това да продължим